Много съм скитал, много съм ходил, само не съм виждал стара баба дядо в народи. Ето и записвали го. Да. А сега не, при голяма работа. Ама какво говориш ти, бе? Аз ти го покажа то кино, бе. И катерица, ако има горе, ти я снимай. Следващия път ще дойда с апарата, ще покажа. Ето и нещо. Записва. А пък другото снимки прави. Виж какви обавиши тук. Нашата минала за минала.